Здравейте, казвам се Георги Захариев и съм част от екипа на Softony, а при мен днес е Атанас Дилкеров, който е начало на софтуерната разработка на Smart IT. Здравей, Наско, много ти благодаря, че си наш гост. Ще ми разкажеш ли малко повече за себе си и за твоята роля в Smart IT? Здравей, благодаря за разговора, много се радвам да съм тук. Моята роля в фирмата е да ръководя софтуерната разработка, което включва доста неща. Основното от което е да осигуря екипите да работят ефективно, гладко, да хората да се чувстват добре в ролите, които те изпълняват, да фасилитирам обучението им, развитието им, когато има предизвикателства, да помагам за тях. Имам и доста административна работа също така. А предполагам, че в сегашната динамична атмосфера и в сегашната динамична обстановка е имало някои доста ключови предизвикателства пред вас като екип и пред теб, съответно като човек, заемащ една водеща роля в компанията. Може ли да разкажеш малко повече за това как всъщност се отрази тази ситуация на пандемия, на целия home office, в който хората преминаха и въобще така на цялостната работна култура и среда в компанията? Първият момент беше доста така изненадващо като цяло, дори за момент подбора се замрази. Но много бързо видяхме, че всъщност възможностите, които се отварят и пред нас, и пред партньорите са огромни. Имаше страшно много работа. Веднага възстановихме всички дейности на пълна пара, дори отворихме нов офис, втори в София. Приоритетите, които се сменяха, бяха може би така най-основното предизвикателство, което стоеше пред нас. Много задачи, много бързо дойдоха, свързани също с регулаторни изисквания и първото нещо, което трябваше да осигурим е да може хората да работят от вкъщи и след това да спазим всички тези изисквания, да дигитализираме бизнесите, понеже Smart IT е част от един финансов холдинг, MFG се казва. Може ли да ми разкажеш малко повече за Smart IT като компания? Каква е ролята на компанията в целия холдинг, от който тя е част? Да. Smart IT се занимава с разработка на софтуерни решения в финтех индустрията. Част сме от един по-голям холдинг финансов, MFG се казва. Реално дружествата в този холдинг са нашите партньори и клиенти. Те използват софтуера, който разработваме, като основен фокус е новата платформа SmartCheck. Тя е един много мощен инструмент, който дава гъвкавост, бързина и реално една от основните причини тези фирми да са успешни. Ролята на Smart IT е да бъде конкурентното предимство на всички дружества в холдинга. Добре, можеш ли сега като на един лаик, като мен, да разкажеш малко повече за SmartCheck? Какво представлява това? SmartCheck в основата си е един уебсайт, в който хората, които работят в нашите дружества, следят всякаква информация, свързана с дейността им. Има много услуги, които са свързани с кредити, имаме също дигитална банка и няколко различни бизнеса. Над 18 са дружествата в холдинга. И доколкото знам, те не са само в България, реално да. Оперирате в цяла Източна Европа. Да, имаме бизнеси в България, Румъния, Полша, Македония. Чудесно. Русия, Украина, ако не се лъжа. Испания предстои, Русия, Мексико се спрягаше в план. Вече и Южна Америка в бъдеще. Да. Супер. Живи, здрави, да. Натам отиват нещата. Стъпка по стъпка. Това всъщност отваря много врати за българския бизнес, за технологията като развитие. Да, да. И всъщност това е основното нещо, което Smart IT прави. Реално софтуера, който правим, дава възможност на всички тези бизнеси да оперират с лекота, да се отварят нови бизнеси, да се развиват бизнеси и идеите им без да има пречки от технологична гледна точка. И чрез този софтуер нещата се случват лесно, бързо и за това целият холдинг е успешен. Чудесно. Де-факто вие улекотявате дейността на бизнес процесите на едно вътрешно ниво, което в една стратегическа рамка позволява бизнеса да се разраства главоломно. Да, да. И затова, ако мога сега, ще си позволя едно предположение. В рамките на пандемията всъщност този тип дигитализация е станала много по-ударна, много по-бърза. При теб са дошли много повече предизвикателства как да се случват процесите и как по-бързо да се случи цялото това нещо. Ти каква оценка би дал за работа по време на това извънредно положение, в което се намерихме, без самите ние да сме го искали. Успяхте ли бързо да отговорите на ситуацията? Да, то беше или действаме бързо, или бизнесът не върви.
тъй че мисля, че се справихме блестящо. Реално за отрицателно време, нали, то не е просто нашата фирма, целия холдинг са над 8000 човека, да се осигури те да работят от вкъщи е изключително голямо предизвикателство, за което колегите, усилията, които положиха, бяха страхотни. И съответно и резултата не закъсня. Тази дигитализация беше абсолютно невъзможна да се случи без един страхотен екип и страшно много работа. Добре, казвайки нещо за екипа, който явно е страхотен, за да успеете 8000 души да ги подсигурите в рамките на тяхната работна среда, която е извън работната им среда. Може ли да ми кажеш малко повече за възможностите, които хората имат в Smart IT, какъв тип кадри търсите, с какви технологии работите? Нещо повече от технологична гледна точка. Smart IT има най-различни отдели и екипи, като минем през разработчиците, които има бизнес интелидженс хора, има доста екипи, които се занимават с майкрософтски технологии, има и други също така. Имаме няколко екипа, които се занимават с тестване, QA, бизнес анализ, DevOps, Project Management и Scrum Mastery. Имаме доста така широко са функциите, които са във фирмата. И много от тези екипи се разрастват. Реално, за да покрием нуждата на партньорите, които споменах, реално и ние трябва да растем. И за да се случи това, търсим основно хора, които са така на по-експертно ниво. Имаме много голяма нужда от хора в Principal Developer-и, в софтуерната архитектура като област, софтуерни и Solution архитекти също така. QA отдела се разраства доста така скоростно. Чудесно. При бизнес анализаторите има също доста отворени позиции. Добре, а ти би ли дал някакъв конкретен съвет на студентите на софтуни? Защото това са хора, които в момента учат или са на път да завършат и биха искали да стартират своята кариера. Какво според теб е важно те да имат като качества, като менталитет, като подход въобще при търсенето на работа? Да. Какво би им отворило вратите в бъдеще да работят в компания като Smart IT? Да, важно е да са себе си, защото ако не са, те почват да влизат в някаква рамка, която някой им е дал и тогава веднага се чупат нещата. Трябва да намерят това, което на тях им е най-интересно да правят. В момента, в който някой прави нещо, което му е интересно и иска да се развие там и го прави с кеф, то се получава. На едно интервю това се усеща на секундата. Трябват ни хора, които искат да се развиват, хора, които това им е интересно да го правят. Реално в началото на кариерата хората доста бързо научават нови неща, има страшно много предизвикателства пред тях и нали, това е абсолютно очаквано. Не е важно толкова да имаш конкретните знания на секундата, а важно е отношението. Предполагам, че за всеки би било интересно да разбере малко повече за теб като човек. Тоест, аз съм убеден, че ако сега се поставим в обувките на нашите студенти, те си задават въпроса как изглежда деня на един човек, който вече има много опит, какви са неговите хобита, неговите интереси, как се развива той като човек. Би ли споделил малко повече за себе си, за нещата, които те вдъхновяват и начин по който виждаш света? Да. Чисто кариерно нещата тръгнаха от много-много давна. Мисля, че 9-ти клас бях, когато започнах работа за първи път. На половин работен ден, разбира се. Тогава беше такъв период. Добре, няма да съдим работодателя тогава, всичко е наред. Всичко беше изрядно. Работа, учене, купони, нали, стандартната част. Но винаги съм знаел, че искам да се занимавам с технологии. Когато отидох в университета, учих в американския в Благоевград. Там завърших компютърни науки и бизнес администрация. И тогава винаги съм целял да съчетая техническото с бизнес частта. И лека по лека се получиха нещата. Имам доста опити за мой бизнес. Работил съм в немалко фирми и тук, и в България, и в чужбина. Дълги години като програмист. И постепенно преминах към менеджмент. Нещо повече за хобитата, за личния ти свят. Добре, кои са любимите неща, които обичаш да правиш в свободното си време? Като преминем през фотографията, през готвене на барбекю, през каране на каяк,
Запълвам си времето доста. Чудесно, важно е да знаете, че въпреки, че имате успешна кариера, това не означава, че работата е всичко. Всеки един от нас си има хобита и някакъв живот извън работа. Работният баланс е изключително важен и без него приключваме. Абсолютно. Днешно време е супер популярна темата за бърнаута. Тя се стига точно в този момент, в който не си обърнеш внимание на себе си. Нали, когато прекалиш с работата, колкото и да е от добри чувства, и да се развиваш, и за фирмата да е по-добре, това е до един момент. И трябва много добре, че всеки човек да си прецени къде му е баланс, за да може да почива активно, защото след това дори върши два пъти повече работа. Абсолютно. Той и за самата фирма, поне аз си мисля, че е много по-полезно хората да имат добър баланс, защото един човек, който е адекватен, който е така, как да кажа, чувства се комфортно в собствената си кожа, той върши и двойно повече работа. Така че е win-win situation. Това беше Атанас Дилгеров. Той е начело на софтуерната разработка в Smart IT. Smart IT и Softony продължават своето партньорство далеч напред във времето.